Ама Иване, да не те нападнат пчелите. Нещо, я дай бай. Не мога да кажа, да, нападнат пчелите. Да. Иване, да не те нападнат пчелите. Сложи бе. Добре, да. Иване, да не те нападнат. Патрон за едва. Да кажеш пчелите. Пчелите. Готови? Да. Айде. Да ме нападнат пчелите ли? Ти нормално ли си, как така ще ме нападнат пчелите? Пчелите са приятели на хора. Дай ми пак се наре. Прекаляваш. Там, дето някой си бяга от един рояк пчели, може да го видиш само по детските филми. Абе, брат. Те пак дълбокото гъбо направи. Кажете честно, тази сцена познавате ли откъде е? Не се обажда. От един филм, детски. За 18+. Ай, чао. Ма какво правиш, бе? Чакай! За какво да чакам? Не виждаш ли, че да ти взема мед? Ама Иване, да не те нападнат пчелите. Да ме нападат пчелите. Спаска, ти нормална ли си? Как така ще ме нападат пчелите, ма? Пчелите са приятели на хората. И този мед, дали мислиш, че го правят за да го едат? Те го правят за нас, да го едем ние, техните приятели, хората. Добре, ама внимавай. Спокойно, ма, Спаски. Там, дето някой си бяга от един рояк пчели, може да го видиш само по детските филми. Появява? Горе-долу. Така. Значи чакай само да го... Аз не го видях, защото ми се слепи. Правим един широк кадър как бягаш и се спираш. И като си после влиза кадър как се справяш и да кажеш. Това е за сега. Добре. И следващо. А ние на станцията да кажем ли нещо да донесат? Едно фрапе бял. Може или може да си вземем такова днес кафенца, мляко и само една машинка. Джуж да си направим. Да, само трябва да намерим от някъде машинка, мисля, че по домашните потреби ги продават тия. Вие сте бати ентусиасти, идваме в гората да снимете и искат фрапета. Много ясно. Сега падна. Къде отидаха тия двамата? Иване! Иване! Типично за него. Пак ме остай сама. Аз какво правим? Пипам. Защото или като можеш да... Да се облегнеш и докато се облягаш да върви българския войс. Не, махай го това нещо от мене. Далеч от мене. Добре да кажеш. Ще забравя. И гърми. И гърми. Дай го вкараме, бе. Да пръдне и гърми се. Какво е Вито, ще ли изриго, че замери с насяра, бе? Няма пръдне. Аз може. Добре. Ще го изложи. И гърми. Ти казваш Вали, тя пръскаш и тя казва май и гърми. Иване, след малко ще се стъмнивиш. Нито имаме храна, нито имаме подслон, нито нищо. Какво ще правим? Забравяй да кажеш, че заваля. И загърмя. Да. Тихо. Да почисти, просто гледам. Някакви камъни имаш в ушите. Какво поход? Но големия екран ще се видят. Айде, давай. Да, сложиш катета на змия.
А, Аз добре. се вкара от тук, обаче Е, така да седи. къде има, от коя страна е това? Е, така да е. От тук трябва мисля, че се проби да Ама излезе то не насам. стига. Не знам, чакай, Иглата само няма една да ли? стигне. Може и да се място настрани на... Да. И така леко напред-назад. Краката. Бе, джаскай се там. Готов ли си? Всички готови? Да. Ай. Змия! Змия! Спей! Сега да видим как ще стане, Ники. Сега важното е да има... Сос. Можем едно... Не, мина просто То мисля, че трябва Да пръскаме. и струята да се вижда в кадър. Ако може да мине, така ако мине. Ето тук. И струята да се вижда в кадър. Е, хубаво да почнеш по-рано, за да може... Искаш като я видиш, да минеш ето. Така, и скоростта не е нужда много бързо. Аз мисля, че ще спре някакъв момент. Да, и аз не ти ще спре. Ай, ти? А ти защо си мислиш, аз не го контролирам. Ти трябваше да я дръпнеш. Тя си изкара ядена, Чакай, аз не го контролирам. Не, той пускаше водата, аз Ма не, аз мисля, че ти просто спираш някакъв. Добре, дай да правим змията. Аз мисля, че това е казва. Не се замислих да я продължава, тъй иначе. Да бе, няма проблем, това стана хубаво. Се вижда някакъв. Лойката е никаква. И направи завърти една. Ако ти е удобно, не знам. Само Това е заради лойка. камерата да не се Тя вижда. се хваща. Е така много добре. Е така много добре. Живо си. Те змиите се хващат с главата. Това е лойка. Да, не, ман, тя вече е намерила главата, първо беше за опачката, така да кажа, че. Това е другата просто. Фанала да я държи. Тако. Да, и това. Пръска вода, май. Готови ли? Да. Всички готови? Да. Тя като почне да я мята, почни с вода. Добре. Ай. Паска, и ти на работа ли си или пак си пред телефона? Аз съм и на работа пред телефона. Ти си на работа и пред телефона? Да. Добре, с кой си чатиш? С теб. Господин музикант? Добър вечер и от мен.